Здравейте, приятели! Аз съм Пеп Попов и днес ще правим предизвикателства. Така, първото предизвикателство е да изям една лъжица кафе. Добре. Ето я лъжицата с кафето. Е пълна, добре. На 3. 1, 2, 3. Това е ужасно. Моля ви, никога не го правете вкъщи, моля ви. Добре. Другото предизвикателство. Другото предизвикателство е да изям една лъжица захар. Това е хубаво. Добре, готово. Хубаво. Другото предизвикателство е да изям една лъжица оцет. На 3. 1, 2, 3. Вкусно е, но не чак толкова. Добре. Другото предизвикателство е да изпия 3 чаши вода в момента. Значи да изпия 3 чаши вода за 10 секунди. Окей. Готово. Изпих 3 чаши вода за 10 секунди. Една след друга ги пиех. Не беше много приятно. Окей. Другото предизвикателство е да изям една люта чушка. На 3. 1, 2, 3. Не можах да я изям. Люти. Добре, другото предизвикателство е да изям една лъжица червен пипер. Само момент. Извинявам се, тъй като вкъщи нямаме червен пипер, ще изям малко черен пипер. Ето. Окей. Ето, има вътре черен пипер. Ето. Окей. На 3. 1, 2, 3.
люти. Много люти. Изпих една чаша вода изпих и вече не ми люти. Добре, благодаря ви, че бяхте с мен и довиждане.